Втора глава. Трамповете. Съединените американски щати, въпреки или по-скоро вследствие на либералните си институции, са огнище на своеобразни социални бедствия, които са напълно немислими в някоя европейска държава. Един познавач на тамошните отношения ще признае, че това твърдение на един съвременен географ си има своите добри основания. Бедствията, за които говори той, могат да се разделят на хронични и акутни. Към първите би трябвало преди всичко да споменем вечно търсещите скандали безделници и хулигани, а също и така наречените скитници, които се занимаваха предимно с преселниците. Скитничеството, безделничеството и хулиганството са пуснали здрави корени в Америка и както лечи по всичко, ще пребъдат още дълги години. Малко по-иначе стои въпроса с втория вид социална напаст, която обикновенно се развива по-бързо, но и по-скоро отмира. Тук бихме причислили безправните отношения за живот на хората от далечния Запад, вследствие на които се образуваха разбойнически банди и шайки от главорези, които мистър Линч успя да ликвидира само чрез безмилостно крутни мерки. По-нататък би трябвало да споменем и клановците, които вилнееха по време на гражданската война, а и по-късно. Но трамповете се превърнаха в най-страшната и опасна социална напаст. Те бяха представители на най-бруталния и безогледен бандитизъм. Когато за известен период търговията и производството се намираха в затруднение, хиляди фабрики спираха да работят и десетки хиляди работници оставаха безработни. Много от безработните започнаха да се преселват, като по-голямата част от тях тръгваше на запад. Щатите, намиращи се отвъд Мисисипи, се оказаха от време на време буквално наводнени с такива хора. Но скоро сред тях настъпваше процес на детерминиране. Работливите и честните между тях започваха да работят каквато и да е работа, макар и да е лошо платена и изморителна. Най-често постъпваха на работа във фермите, за да помогнат при прибирането на реколтата и затова обикновенно ги наричаха жатвари. Мързеливите елементи обаче образуваха банди, които живееха от грабежи, палежи и убийства. Те скоро достигаха до най-долното стъпало на моралното падение, а техните водачи бяха търсени от ръката на закона под дърво и камък. Трамповете се появяваха обикновенно на големи групи, наброяващи понякога по 300 и повече човека. 300. Yes. Те нападаха не само отделни ферми, но и малки градове, за да ги ограбят. Превземаха дори железопътни гари, справяха се с чиновниците и използваха влаковете, за да се придвижат по-бързо до някоя друга област, където повтаряха престъпленията си. Тези безчинства взеха такива размери, че губернаторите на няколко щата се видяха принудени да свикват доброволци и да водят истински сражения с тези негодници. Капитанът и кормчията на Догфиш смятаха, че Кърнал Бринкли и неговите хора принадлежат тъкмо към тези трампове. Групата им беше около 20 души и следователно бе твърде слаба, за да се справи с останалите пътници и екипажа на парахода, но предпазливостта и бдителността не бяха в никакъв случай излишни. Вниманието на Кърнал естествено беше също привлечено от чудноватата фигура, която се бе приближила до парахода на паянтовия сал и беше убила така безгрижно опасния хищник. Кърнал се беше смял, щом да произнася странното име Леля Дрол. Но сега, когато видя непознатият да се качва на палубата, той мрачно сбърчи вежди и пошепна на хората си. Този хубосник никак не е толкова смешен, колкото иска да се представи. Предупреждавам ви, трябва да се пазим от него. За какво му е този маскарад? Попита някой. Това не е маскарад. Този човек си е всъщност голям оригинал, но същевременно е един от най-опасните полицейски агенти, които познавам. Ха! Леля Дрол и полицейски агент?
Може да е всичко друго, каквото кажеш, но не мога да повярвам, че е детектив. И все пак такъв е. Слушал съм много за Леля Дрол. Казват, че Лелята е трапер, който не е с всичкия си, но поради веселия си характер се намирал в най-добри отношения с всички индиански племена. Но сега, когато го виждам пред себе си, мога да кажа, че го познавам по-добре. Този дебелак е детектив и половина. Срещал съм го горе в Дакота при Форт Съли, край Мизури, където успя да измъкне измежду нас един наш другар, когато после обесиха. Лелята беше сама, а ние бяхме над 40 души. Не е възможно. Могли сте да му направите поне 40 дупки в тялото. Не, не можахме. Той действа много по-често с хитрост, отколкото с сила. Вижте само малките му лукави очички, също като на невестулка. И глава в купа се ноще ти открие. Приближава се към жертвата си с най-голяма подкупваща любезност и после капанът штраква, преди изобщо да си помислил, че можеш да бъдеш пипнат. Познава ли те? Мисля, че е изключено. Тогава той изобщо не ми обърна внимание, после мина много време, а и аз се промених доста. Въпреки това смятам, че ще е уместно да се държим спокойно и непринудено, за да не привлечем вниманието ми. Струва ми се, че тук ще успеем да изиграем един хубав номер и не ми се ще той да ни се изпречи на пътя. Дрол съвсем не изглеждаше толкова опасен, колкото го описа Кърнъл. Напротив, при появяването му присъстващите трябваше да положат големи усилия, за да не избухнат смях, който би го обидил. Предметът, покриваш главата му, не беше нито шапка, нито каскет, нито качулка и въпреки това приличаше на нещо на всеки един от тези видове шапки. Състоеше се от 5 различни по форма кожени парчета. Средното от тях имаше формата на обърната паница, задното парче засенчваше тила, а предното – челото. То трябваше да играе ролята на козирка, а четвъртото и петото парче покриваха ушите като 2 клапи. Палтото му беше много дълго и невероятно широко. Състоеше се от безброй много шевове и кожени кръпки, които са били пришивани една върху друга. Нямаше 2 кръпки с една и съща възраст. Личеше си, че са наставяни непрекъснато с течение на години. Краищата на палтото бяха снабдени отпред с къси ремъчета, които бяха вързани и по този начин заместваха липсващите копчета. Тъй като голямата дължина и ширина на тази неповторима дреха утежняваше ходенето, човекът я бе разрязал отзад до кръста и така беше увързал 2,5 около краката си, че се беше образувало някакво подобие на шалвари, които правеха движенията на Леля Дрол съвсем смешни. Тези съмнителни панталони стигаха до глезените му. Чифт кожени обувки допълваха облеклото му надолу. Ръкавите на палтото бяха също необичайно дълги и широки за него. Той ги беше зашил в краищата, а в горната им част бе пробил 2 дупки, през които бе извадил ръцете си. По този начин от двата ръкава се бяха получили 2 висящи кожени джоба, в които той можеше да побере какво ли не. Тази дреха правеше фигурата на човека да изглежда като самото въплъщение на безформеността, а прибавим ли и пълното червенобузесто извънредно дружелюбно лице, чието очички сякаш нито за миг не можеха да останат неподвижни, непрекъснато шареха наоколо, да не би да им се изплъзне нещо, става ясно, че всичко това не можеше да не те накара да се разсмееш. Подобни екземпляри съвсем не са рядкост на Запада. Който живее дълги години и с нецивилизованите райони, няма нито време, нито удобен случай, пък и пари, да възстанови по друг начин изпокъсаното си облекло, освен с различни подръчни материали, каквито може да му предложи самотата далеч от цивилизацията. Ето защо ще срещнете прочути хора, чието облекло е в такова състояние, че ако се появат в някой град, децата биха тръгнали след тях с крясъци и смях. Човекът държеше в ръката си двуцевна пушка,
достигнала достопочтенна възраст. Можеше само да се гадае дали не притежава и други оръжия, тъй като пълтото обгръщаше фигурата му като завързан чувал, в който можеха да се скрият най-разнообразни предмети. Момчето, което се намираше в обществото на този оригинал, беше, може би, на 16 години. Беше русокосо и добре сложено, а погледът му имаше сериозен, дори упорит израз, като у човек, който вече може сам да се справя с живота. Облеклото му се стоеше от шапка, лучийска риза, панталони, гамаши и обувки. Всичко беше изработено от кожа. Освен пушка, той имаше още револвер и нож. Когато Леля Дрол се качи на палубата, подаде ръка на черния Том и извика с високия си писклив гласец. «Уелкъм, приятелю Том! Ама, че изненада! Цяла вечност, откакто не сме се виждали! Откъде идваш? Накъде пътуваш?» И те си разтърсиха сърдечно ръцете. Том отвърна. «Идвам от долното течение на Мисисипи. Отивам в Канзас, в чието гори са моите рафтери. Уел, всичко се нарежда и аз отивам натам, че и по-далеко. Можем известно време да бъдем заедно. Но преди всичко да платя пътуването си, сър. Колко ще ни струва, имам предвид себе си и този младеж?» Този въпрос беше отправен към капитана. «Зависи докъде ще пътувате и какво място ще си изберете», отвърна той. «Какво място ли? Леля Дрол пътува винаги на най-хубавото място, сър, т.е. каюта. А докъде? За сега да кажем, до Форт Гибсън. Можем да удължим ласото винаги, когато пожелаем. Приемате ли златни зърна?» «С най-голямо удоволствие. А къде са ви златарските везни, да не сте мошенник?» Въпросът му прозвуча така комично и малките му очички примигаха особено, че никой не можеше да му се сърди. Въпреки това капитанът се престори на ядосан и промърмори. «Ако ме попитате пак такова нещо, ще ви изхвърля веднага през борда». «О, да не мислите, че някой може тук така да хвърли Леля Дрол във водата. Я опитайте». Махна капитана с ръка. «Човек трябва да е любезен към дамите и понеже вие сте Леля, спадате към нежния пол. Няма да обърна чак такова внимание на въпроса ви. Впрочем, не е необходимо да плащате толкова бързо». «Не, не взимам назаем нито за минута. Имам си принципи, щом трябва». «Добре, елате с мен в служебната каюта». Двамата се отдалечиха, а другите продължиха да разговарят за появяването на този странен човек. Капитанът се върна по-бързо от Дрол. Все още удивен, той каза: «Мешърс, да бяхте видели златните зърна! Златните зърна!» Той бръкна с ръка в един от ръкавите си и като я извади от тупката, тя беше пълна с златни зърна, големи като бобчета, като лешници и още по-големи. Този човек сигурно е открил някоя бонанса. Бонанса е богато находище на скъпоценен метал и я е изпразнил. След като Дрол плати пътуването си, започна да се озърта наоколо. Най-напред съзря хората на Кърнал. Приближи се бавно до предната палуба и ги огледа. Погледът му се спря за няколко мига върху Кърнал, след което го попита: «Извинете, сър, не съм ли виждал вас някъде?» «Нямам представа», отвърна запитания. «О, просто не мога да се отърва от чувството, че вече съм ви срещал някъде. Почакайте, може би беше нагоре по Мисури?» «Не». «А, може би във Форт Сали?» «Дори не съм го виждал». «Мога ли да науча името ви?» «Защо? За какво ви е?» «Просто ми харесвате, сър. Щом ми се хареса някой човек, нямам мира, докато не науча името му». «Ако става въпрос за това, и вие ми харесвате», отвърна Кърнал остро. «Но въпреки всичко, не бих желал да постъпвам неучтиво и да питам за името ви». «Защо?» «Аз не го считам за неучтивост и бих отговорил веднага на въпроса ви. Нямам причина да премълчавам името си. Премълчава го само онзи, чиято съвест не е чиста». «За обида ли да го считам, сър?»
И през ум не ми е минавало да ви обиждам. Аз никога не обиждам хората, щом не трябва. Адио, сър, запазете си името за вас. Не ми е толкова необходимо. Дрол се обърна и се отдалечи. На мен ли този номер? Изкърца с зъби червенокосия. И трябва да го преглътна. А защо ще мълчиш? Изсмя се един от хората му. Аз на твое място бих отговорил с юмрука си на този кожен чувал. И щеше да си изпатиш. Пш! Тая жаба с нищо не издава сила. Да, но не бива да подценяваш човек, който оставя една черна пантера почти да се приближи до него и тогава най-хладнокръвно изпраща куршума, като че ли има пред себе си път-пъдък. Впрочем, въпросът не се свежда само до него. Веднага срещу нас ще се нахвърлят и други хора, а ние трябва да избягаме, бягваме всякакъв шум около себе си. Дроу се беше запътил отново към задната част на парахода и се натъкна на двамата индианци, които бяха седнали на бала с тютюн. Щом го видяха, те станаха. Дроу се поспря, после забърза към тях и извика. О, мира, елосо, гранде, елосо, чико! Явиш голямата и малката мечка. Беше заговорил на испански. Той явно знаеше, че двамата индианци не говореха английски добре, но пък владееха испански. Ке сорпреса, латия дрол, каква изненада, леля дрол, отвърна стария индианец. Какво търсите тук в изтока и накъде с този параход, попита ги дрол, като им подаде ръка. Бяхме в Нью-Орлианс и се връщаме вкъщи. Изминаха много луни, откакто видяхме за последен път лицето на леля дрол. Да, през това време малката мечка е станал два пъти по-едър. Цари ли мир между моите червенокожи братя и техните съседи? Те заровиха бойната секира в земята и не искат пак да я изравят. Кога ще отидете при вашите хора? Не знаем още. Голямата мечка не може да се завърне в вигвама си, преди да е потопил ножа си в кръвта на бледоликия, който го обиди. Кой е той? Онова бяло куче с червената коса. Той удари голямата мечка с ръка в лицето. По дяволите, да не би да е мръднал. Сигурно знае какво значи да удариш индианец в лицето, а още повече, ако той е голямата мечка. Той не знае кой съм аз. Казах му името си на езика на моя народ и моля моя бял брат да не ме издава. Бъди спокоен. Сега ще трябва да отида при другите, които искат много да поговорят с мен, но пак ще се върна при вас. Той продължи пътя си към кърмата. Бащата на спасеното момиче беше излязал от каютата си, за да съобщи, че дъщеря му се е съвзела, че се чувства сравнително добре и има нужда само от почивка, за да се възстанови напълно. После забърза към индианците, за да благодари на храброто момче за неговата смела постъпка. Дрол беше чул думите му и се осведоми за случилото се. След като Том му разказа всичко, той продума. Да, това момче е способно на такова нещо. Не е дете вече, а истински мъж. Познаваш ли ги? Видяхте да разговаряш с тях. Срещнахме се веднъж. Срещнахте се? Той каза, че е от племето Тонкава, а то е почти измряло и оцелелите индианци никога не се движат свободно, а водят заседнал живот в жалкия резерват в долината на Рио Гранде. Но голямата мечка никога не е започвал да води заседнал живот, а е останал верен на традициите на своите прадеди. Скита се свободно из страната, също като вожда на апачите Винету. Местото, което нарича вкъщи, не е известно никому. Говори често за своите хора, но кои са и къде са, не съм могъл да разбера. А сега искаше да отиде при тях, но го спира отмъщението му към Кърнал. Говори ли ти за него? Да. Той няма да намери покой, докато не си отмъсти. За мен Кърнал е вече мъртъв човек. И аз смятам така, обади се от Файрхенд. Добре познавам индианците и мога да кажа, че той понесе удара така спокойно, не от страх.
Така ли? Обърна се Дрол към великана. И вие ли познавате индианците, щом трябва? Но съвсем нямате такъв вид, въпреки че сте цял Голиат. Мисля, че в мястото ви е в някой салон, а не в прерията. Оле-ле, Лелио, засмя се Том. Тук сбърка страхотно. Я се опитай да познаеш кой е този господин. Нямам никакви намерения. Може би ще имаш добрината да ми кажеш веднага кой е той. Не, толкова лесно няма да ти се размине, Лелио. Този човек е един от нашите най-прочути уесмани. Значи не от прочутите, от най-прочутите, а? Да. Според моето мнение, от този сорт има само двама. Той направи малка пауза, примижа с едното око, намигна с другото на Old Firehand и скиска се кратко, което прозвуча като едно хи-хи-хи-хи-хи и свирено на кларинет и продължи. А това са именно Old Shatterhand и Old Firehand. Тъй като познавам първия, щом трябва, то този господин не може да бъде никой друг, освен Old Firehand. Познах ли? Да, аз съм кимна ловеца. Каза Дрол и отстъпи две крачки назад и го огледа още веднъж с отвореното си око. Наистина сте вие? Фигурата е същата, както я описват, но може би се шегувате? Добре, а това шега ли е? Попита Олд Файерхенд, като хвана с десницата си Дрол за яката на палтото, вдигна го, завъртя го около себе си три пъти и го сложи върху един съндък. Лицето на Дрол беше станало тъмно червено. Той едва си пое дъх и извика, изговаряйки с мъка думите. За Бога, сър, да не би да ме мислите за махало на часовник или за ветропоказател. Да не би да съм създаден, за да кръжа около вас. Цяло щастие е, че спалният ми чувал е направен от здрава кожа, иначе щеше да се скъса и щяхте да ме запратите в реката. Но проверката си я биваше, сър. Виждам, че наистина сте Old Firehand. А и ща неща, трябва да ви вярвам, иначе сте в състояние да демонстрирате на тези джентълмени още веднъж как луната обикаля около земята. Когато се е говорило за вас, винаги съм си мислил колко много бих се радвал да ви видя някога. Ето ръката ми. И ако не искате да ме огорчите дълбоко, стиснете я здраво. Защо не? С удоволствие подавам ръката си на всеки смелчага, а още повече на човек като вас, представил ни се по такъв превъзходен начин. Представил съм се? Как така? И ми застреляхте пантерата. Ама това не беше някакъв подвиг, за който заслужава да се говори. Животното не се чувстваше добре във водата и аз просто му помогнах. Умно постъпихте. Пантерата не се бои от водата, тя е отличен пловец и можеше да стигне до брега без много усилия. Какво нещастие, ако беше успяла. Спасихте живота на много хора. Стискам ви ръката с намерението си да се запознаем по-отблизо. Изрекохте желанието ми, сър. Предлагам да пинем за нашето запознанство. Не съм дошъл на този параход, за да умра от жажда да вървим в салона. Последваха поканата му. Когато господата напуснаха палубата, се появи негърът, на когото бяха забранили да гледа пантерата. Идваше от машинното отделение. Беше сменен от друг работник и сега си търсеше сенчесто място, за да може да подребне. Той влачеше бавно краката си и намусената му физиономия ясно показваше, че беше в лошо настроение. Това не обягна от погледа на Кърнъл, той го извика и му направи знак да се приближи. Какво има, сър? Попита чернокожият, когато ги приближи. Ако имате някакво желание, обърнете се към стюарда, аз не се занимавам с пътници. Зная, отвърна Кърнъл. Исках само да те попитам, дали нямаш желание да изпиеш с нас чаша бренди? Ако това имате предвид, нямам нищо против. В машинното отделение ти пресъхва не само устата и стомаха, но не виждам тук нищо за пиене. Ето, вземи $1. Купи каквото ти душа иска и ела при нас.
Недоволният израз веднага изчезна от лицето на негъра, бързо донесе две пълни шишета с бренди и няколко чаши и седна до Кърнол, който му направи място с готовност. Бързо и жадно изпразни две чаши и каза: «Чудесно ободрява, сър! А човек като мен не може да си го позволява много често. Как ви дойде идеята да ме почерпите? Белите обикновенно не са така любезни към чернокожите. За мен и моите приятели негърът има същата стойност, както и белия. Забелязах, че работиш при котлите. Това е тежка работа, от която човек ожаднява, и понеже мога да си представя, че капитанът не ти плаща с 100 доларови банкноти, казах си, че една хубава глътка ще ти бъде добре дошла». «Превъзходна идея, да. Наистина, капитанът ми плаща лошо. Човек не може дори да се напие, още повече, че капитанът не дава аванс, поне на мен не дава, а бръква в кесията си едва като свърши пътуването. А, тем! Значи те е взел намерника?» «Така е. Казва, че жаждата ми била голяма, на другите плаща всеки ден, а на мен не. Тогава чудно ли е, че жаждата ми постоянно се увеличава?» «Сега ще зависи само от теб, дали днес ще можеш да я задоволиш напълно. Готов съм да ти дам няколко долара, ако ми направиш една услуга». «Няколко долара? Ха-ха, за тях ще си купя няколко пълни бутилки. Казвайте желанието си, сър. Аз съм човекът, който ви трябва, щом става въпрос за спечелването на бренди. Възможно и да си ти, но тази работа трябва да се подхване хитро. Необходимо е малко да се послушаш и да подслушаш». «Къде? Кого?» «В салона». Така ли?» промърмори негърът замислено. «Защо, сър?» «Защото... с теб ще бъда откровен». Той му подаде пълна чаша и продължи с доверителен тон: «Там ще видиш един едър господин с великанска осанка, когато наричат Ол Файрхенд, някакъв чернобрат юначага, наричан Том, и най-сетне един палячо в дълго кожено пълто, който се отзовава на името Леля Дрол. Този Ол Файрхенд е богат фермер, а другите двама са негови гости, които той води със себе си. Съвсем случайно и ни отиваме към тази ферма, за да потърсим там работа. Много ни се иска да разберем, що за хора са тези тримата, защото ще си имаме работа с тях. Сам виждаш, че не искам от теб нищо нередно». «Да, правилно, сър. Никой не може да ми забрани да слушам, когато другите говорят. В продължение на 6 часа съм свободен и ще мога да правя каквото си пожелая». «Но как ще постъпиш? Имаш ли право да влизаш в салона?» «Не ми е забранено изрично, но нямам работа там. Мога да внеса или да изнеса нещо, но то става за толкова кратко време, че няма да успея да изпълня задачата си». «Няма ли някаква друга работа, с която би могъл да останеш там за по-дълго време?» Чакайте, хрумна ми нещо. Прозорците са мръсни и бих могъл да ги измия. Това няма ли да направи впечатление?» «Не. В салона винаги има хора, така че миенето никога не може да стане на празен салон. Той е всъщност работа на стюарда и ще му свърша голяма услуга, ако го отърва от нея. Но той може да се усъмни». «Няма. Той знае, че нямам пари, обичам да пия бренди. Ще му кажа, че съм ожаднял и че ще изчистя прозорците вместо него срещу чаша бренди. Не се безпокойте, сър, ще гледам да уредя всичко. Колко долара ми обещавате?» «Ще ти заплатя според стойността на сведенията, които донесеш, но минимумът ще бъде 3 долара». «Алрайт, съгласен съм. Налейте ми още една чаша и тръгвам». Когато чернокожият се отдалечи, някои зададоха на Кърнол въпроса какво цели с задачата, поставена на негъра, а той им отвърна: «Ние сме бедни трампове и трябва да търсим изгода навсякъде. Тук бяхме принудени да платим пътуването си и се налага поне да опитаме да си възвърнем тези пари по някакъв начин. Нужно е да се подготвим за дългия път, който ни очаква, а вие знаете, че кесиите ни не са твърди
да е празно. Нали ще ги напълним от касата на железопътната станция? Нима сте толкова сигурни, че планът ни ще успее? Щом можем и тук да докопаме пари, трябва да сме големи глупаци, ако не се възползваме от случая. Да си го кажем по-направо, значи ще крадем на кораба? Опасно е. Щом ограбеният забележи, че му липсва нещо, сигурно ще вдигне адски шум. В резултат на това ще последва претърсване на всички хора и на всички ъгълчета на парахода. И ние ще бъдем първите, върху които ще падне подозрението. По-наивен човек от теб не съм виждал. Една такава работа може да бъде опасна, но може и да не бъде. Зависи как ще я подхванеш. А аз не съм от онези хора, които подхващат нещата наопаки. Ако ме следвате, ще ни се отдаде всичко, включително и големия удар на края. Горе при Сребърното езеро ли? Само да не са те пратили за зелен хайвер. Хей, знам каквото знам, но и през ум не ми минава да ви разкривам всички подробности още от сега. Ще научите всичко, когато пристигнем на самото място. А до тогава ще трябва да ми имате пълно доверие и да ми вярвате, щом ви казвам, че горе има такива богатства. Yes. Yes, полковника е кърнал. А до тогава ще трябва да ми имате пълно доверие и да ми вярвате, щом ви казвам, че горе има такива богатства, че ще стигнат на всички ни, докато сме живи. Но сега да не приказваме излишно, а да изчакаме спокойно да видим какви новини ще ни донесе онзи глупав негър. Той се облегна на релинга и затвори очи, което беше знак, че не иска повече нито да слуша, нито да говори. И другите се настаниха колкото се можеше по-удобно. Едни от тях се опитваха безуспешно да заспят, а други разговаряха шепнешком за големия план, чието изпълнение ги беше свързало на живот и смърт. Изглеждаше все пак, че глупавия негър успешно се справя с задачата си. Защото, ако беше срещнал някаква непреодолима спънка, той положително щеше да се върне и да съобщи. Но след като най-напред отиде в служебното помещение, за да говори с стюарда, той изчезна във входа на салона и вече не се появи. Измина повече от час, преди отново да се покаже на палубата. В ръката си държеше няколко парцала за бърсане, отнесе ги на някъде. А после се върна и седна при хората на Кърнал, които се бяха оживили. Обаче той не успя да забележи двата чифта очи, зорко следящи трамповете и него. Това бяха очите на двамата индианци, голямата и малката мечка. Е, попита Кърнал с любопитство. Как се справи с задачата? Негърът отвърна намръщено. Направих всичко, каквото можах, но мисля, че за онова, което успях да науча, няма да получа повече от договорените 3 долара. Вие сте се заблудили, сър. Защо? Защото великанът наистина се казва Old Firehand, но не е никакъв фермер и не е канил при себе си този Том и Леля Дрол. Хайде бе, скочи Кърнал, като се престори на разочарован. Да, така е, потвърди негъра. Този великан е прочут ловец и отива високо горе в планините. Къде? Не каза. Можах да чуя всичко, нито дума от разговора им не ми се изплъзна. Тримата мъже седяха малко настрана от другите заедно с бащата на момичето, което пантерата искаше да изяде. Бащата се казва Патерсън, инженер е и ще пътува заедно с него. Инженер? Какво ли ще търсят двамата в планините? Може би открита някаква мина, която Патерсън иска да огледа. Не ми се вярва, защото Олд Файерхенд разбира от тази работа повече и от най-умния инженер. Най-напред ще посетят зетя на Патерсън, Бътлър, който има голяма ферма в Канзас. Този зет сигурно е много богат човек. Продавал е добитък и пшеница в Нью Орлианс
И сега инженерът му носи парите от продажбата. Очите на Кърнъл пробляснаха, но нито той, нито някой от трамповете издадоха колко важна беше тази новина за тях. Да, в Канзас има фермери, червиви от пари, забеляза Кърнъл с безразличен глас. Но този инженер е много непредпазлив. Голяма ли е сумата? 9000 долари в банкноти. Чух го ясно. Макар, че им го каза шепнешком. Човек не бива да носи в себе си такава голяма сума. Та за какво са банките? Ако попадне в ръцете на трамповете, парите му са загубени. Не са, защото няма да ги намерят. А, те са и хитреци. Да, но там, където е скрил парите, те сигурно няма да търсят. Значи, знаеш къде ги е скрил? Да. Показа ги на другите. Наистина, стори го с Кришум, защото аз бях там, макар и с гърбом към тях, но те не обърнаха внимание на огледалото, в което можах да видя всичко. Огледалото лъже. Когато някой застане пред него, всеизвестно е, че вижда нещата обърнати. Не съм мислил по тези неща и не разбирам от тях, но съм сигурен във видяното от мен. Инженерът... Инженерът има стар ловджийски нож, в чиято куха дръжка са поставени банкнотите. Аха! Е, това нас всъщност не ни интересува. Не сме трампове, а честни жатвари. Съжалявам, само че съм се заблудил във великана. Страшно много прилича на фермера, когато познавам, а имената им са еднакви. Може да му е брат. Впрочем, не само инженерът носи много пари в себе си. Чернобрадият също спомена за някаква значителна сума, която бил получил и трябвало да раздели между другарите си. Те били рафтари. А тези пък къде се намират? Секат дървета някъде край реката Black Bear, която изобщо ми е непозната. А, знам я. Влива се в Арканзас под Тъли. Голяма ли е групата им? Около 20-на души, все отбор юнаци, както каза той. А онзи веселяк в кожения спален чувал носи сума златни зърна у себе си. И той отива на запад. За какво ли му е притрявало златото? Никой не мъкне из пущинаците злато със себе си. Защо пък не? И в Запада човек има своите нужди. Има фортове, отворени през лятото магазини, пътуващи търговци, при които човек може да похарчи доста злато и пари. Но така или иначе тези хора са ми съвършенно безразлични. Само недоумявам защо онзи инженер отива високо в скалистите планини, а води със себе си и това младо момиче. Тя му е единствено дете. Дъщеря му го обича много и не е пожелала да се раздели с него. И тъй като инженерът има намерение да остане необичайно дълго време в планините и ще им бъде необходимо да си построят дори и къщи, той най-сетне е решил да вземе и дъщеря си. Ще строят къщи? Така ли каза? Да, къщи от стволовете на дървета. Но за него и за дъщеря му ще е достатъчна една единствена къща. Би трябвало да се предположи, че няма да са сами там. Любопитно ми е да знам каква цел преследват. И чернобрадият искаше да разбере, но Олд Файрхенд му каза, че ще научи по-късно. Аха, значи тайна. Вероятно става въпрос за някоя бонанса, за някоя богата рудна жила, която искат тайно да изследват и ако си заслужава да запомнят. Как ми се иска да науча мястото, където отиват? За съжаление, не го споменаха. Както изглежда, възнамеряват да вземат със себе си Чернобрадия и Леля Дрол. Така здраво са се сприятелили, че са наели съседни кабини за спане. В номер 1 ще спи инженерът, номер 2 взе Олд Файрхенд, номер 3 Том, номер 4 Леля Дрол и номер 5 малкия Фред. Кой е той? Момчето, което пристигна с лелята. Негов син ли е? Доколкото разбрах, не.
Как му е фамилното име и защо е тръгнал с дрол? За това не стана дума. Къде се намират кабините от 1 до 5? От ляво или от дясно? От тук погледнато са в ляво. Дъщерята на инженера ще спи естествено в дамска каюта. Понеже се припознах в тези хора, съвсем ми е безразлично къде ще лежат и къде ще спят. Впрочем, не им завиждам за тесните кабини, където ще се издушат, докато ние тук на откритата палуба имаме свеж въздух, колкото си искаме. Well, но и въздухът в каютите не е лош, защото на прозорците има поставен тюл. Най-зле сме ние. И когато не работим през нощта, трябва да спим долу. Той посочи към един люк, разположен наблизо, който водеше под палубата. Ако боцманът ни разреши да си легнем на палубата при другите пътници, това е вече висше благоволение. През тесния люк чистият въздух изобщо не стига додолу, а от трюма излиза плесенясъл въздух. През топлите дни човек може направо да се задуши. А помещението, където спите, свързано ли е с трюма? Запита Кърнъл непринудено. Да, една стълба води надолу. А трюма заключва ли се? Не. Това било усложнило всичко. Тогава наистина си за окайване, но стига сме дърдорили. В шишето има още бренди. Прав сте, сър. А от приказките пресъхва гърлото. Ще обърна още една чашка и отивам на сянка, за да си подремна. Щом изминат 6 часа, трябва да се връщам при котлите. Но какво става с моите долари? Държа на думата си, макар че ти плащам абсолютно напразно. Но тъй като сам си виновен за моето заблуждение, няма причина да те ощетявам. Ето ти 3 долара. Не би трябвало да искаш повече, защото услугата ти не донесе никаква полза. Аз и не искам повече, сър. С тези 3 долара ще си купя толкова много бренди, че мога да се напия до смърт. Вие сте истински джентълмени. Ако желаете още нещо, обърнете се пак към мен, а не към някой друг. Можете да разчитате на мен. Той изпи още една пълна чаша и отиде настрани, където легна в сянката на една голяма бала. Трамповете гледаха пред водителя си с любопитство. Бяха запознати с нещата в общи линии, но не можеха да разберат защо Кърнъл беше задал някой от въпросите. Зяпнали сте ме за обяснения, нали? Каза им той и на лицето му се появи самодоволна усмивка на превъзходство. 9000 долара в банкноти и то суха пара, а не разни полиции и чекове, при изплащането на които си изложен винаги на опасността да те пипнат. Това е хубава сума, която ни е добре дошла. Ако я докопаме, обади се мъжът, който обикновенно изразяваше мнението на другите. Ще я пипнем. А как? Как ще се доберем до ножа? Ще го взема от кабината. Ти? Самият? Да, разбира се. Не мога да предоставя тази важна работа на друг. А ако те спипат? Невъзможно. Планът ми е готов и ще успея. Ако излезе вярно, само ще се радвам. Но когато се събуди инженерът, ще забележи липсата на ножа си. И ала да видиш каква олелия ще се вдигне тогава. Да, ще се вдигне, ама ние няма да сме вече тук. А къде? Чуден въпрос, на брега, разбира се. Да не би да плуваме до него? Не, няма да искам това нито от вас, нито от себе си. Не съм лош пловец, но не ми се ще да се доверявам нощно време на тази река, чието брегове едва се виждат. Значи си решил да завладеем някоя от двете лодки? Пак не позна. Тогава не виждам как ще достигнем сушата преди да са открили кражбата. Тъкмото е доказателство, че си овча глава. Защо разпитвахте и подробно за трюма, а? Ми, откъде да знам? Не можеш да знаеш, да, но би могъл да отгатнеш. Огледай се. Какво има до навитото котвено въже? Ми, май съндък с инструменти? Позна. Вече видях, че в него има чукове, пили, клещи и няколко свредала, един от които е с диаметър от 1,5 цола. Хайде сега помисли си какво общо могат да имат свределите и трюма.
Да не би да искаш да пробиеш парахода, подскочи другия. Разбира се, че искам. Щом параходът започне да пропуска вода, значи има някъде пробито място. А има ли пробито място, ще го изкарат на брега, за да се избегне всяка опасност и за да има време спокойно да се огледа повредата. А ако я забележат късно, не бъди страхливец. Когато започне да потъва един параход, а то, впрочем, става бавно, линията, до която достига водата, започва да се качва. Боцманът или кормчията сигурно ще го забележат, освен ако не са слепи. Това ще предизвика такъв шум и паника, че отначало инженерът изобщо няма да помисли за ножа си. А когато открие кражбата, нас вече няма да ни има. А ако все пак се сети за ножа и докарат парахода до брега, но не пуснат никой да слезе, всичко трябва да се премисли. Е, тогава пък няма да намерят нищо. Ще завържем ножа за някаква връв, ще го спуснем във водата, а другия край ще завържем някъде отвън кораба. За да открие някой ножа, ще трябва направо да е всезнаещ. Тази идея наистина не е лоша. Но какво ще правим, щом напуснем кораба? Мисля, че бързо ще се натъкнем на някоя ферма или индианско село, откъдето ще можем да си купим коне, без да ги плащаме. До тук добре. А после на къде ще яздим? И най-напред към реката Black Bear, където са рафтарите, за които говореше негъра. Лесно ще открием лагера им. Разбира се, няма да се мяркаме пред очите им, а ще издебнем чернобрадия и ще му вземем парите. Щом свършим и тази работа, ще имаме достатъчно средства, за да можем да се подготвим за по-нататъчния дълъг път, който ни предстои. Значи ще се откажем от касата на железниците? О, не, в никакъв случай. В нея ще има десетки хиляди долари и ние трябва да ги пипнем тия пари. Но ще бъде много глупаво, ако преди това не съберем всичко, което ни се предлага. Вече знаете как стоят нещата. Тази вечер ни чака работа и няма да се спи. Затова се поупанете малко, а? Последваха съвета му. На парахода цареше необичайна тишина и покой поради голямата горещина. И отляво и отдясно пейзажите не предлагаха нищо интересно на пътниците и те прекарваха времето си като спяха или поне дремеха, а това средно състояние между спане и бодърстване не предлагаше истинска почивка нито на тялото, нито на духа. Едва при вечер, когато слънцето вече клонеше към хоризонта, хората се раздвижиха по палубата. Жегата беше намаляла и бе излязал лек прохладен ветрец. Дамите и господата не излязаха от кабините си, за да се насладят на прохладата. Между тях беше инженерът. Придружаваше го дъщеря му, която се бе съвзела напълно от голямата оплаха и неволната баня. Двамата потърсиха индианците, защото момичето още не им беше благодарило. Голямата мечка и малката мечка прекараха целия следобед при същото си индианско спокойствие и неподвижност на същия съндък, на който седяха още когато бяха поздравени от Леля Дрол. «Хайл бак ше бак, като не ше омен!» «Сега ще ни дадат пари», каза бащата на сина си на езика на Тонка Витек, когато видяха, че инженерът се приближава с дъщеря си. Лицето на индианеца помръкна, защото споменатият начин за изразяване на благодарност представлява за индианеца обида. Синът му обаче вдигна дясната си ръка нагоре, после бързо я спусна, с което искаше да каже, че е на друго мнение. В погледа му, отправен към спасеното от него момиче, се четеше симпатия. Момичето се запъти бързо към него, хвана ръката му с две ръце, стисна я сърдечно и каза: «Ти си добро и храбро момче. Жалко, че не живеем наблизо, щях да те обикна». Той погледна сериозно розовото иличице и отвърна: «Мой живот би ти принадлежал. Великият дух чува тези думи и знае, че те верни. Тогава ще ти подаря поне един спомен от мен, за да не ме забравиш. Нали може?» Той кимна.
Тя свали тънък златен пръстен от пръста си и го сложи на левия му малък пръст. Той погледна първо пръстена, а после нея. След това бръкна по чареното одяло, развърза нещо от врата си и го подаде. Беше малко, дебело, четвъртито, кожено парче, ощавено и пресовано, по което личаха някакви знаци. Аз също даде спомен, каза той. Това тотем на Нинтропан Хомош, само кожа, не злато. Но ако попаднеш опасно при индианци и покажеш, тогава опасност веднага изчезне. Индианци познават и обичат Нинтропан Хомош и се подчиняват негов тотем. Тя не разбра какво представлява един тотем и каква огромна стойност може да има при някои стечения на обстоятелствата. Разбра само, че в замяна на пръстена и подарява парче кожа, но тя не показа никакво разочарование. Беше твърде мила и добросърдечна, за да може да си позволи да го обиди, като не приеме подаръка му, който на пръв поглед беше нищожен. Ето защо тя окачи тотема на врата си, при което очите на младия индианец светнаха от удоволствие и му отвърна. Благодаря ти. Сега и ти имаш нещо от мен и аз нещо от теб. Това ще радва и двама ни, макар че и без тези подаръци ние нямаше да се забравим. После бащата на момичето каза: как да се отплатя на малката мечка за стореното? Не съм беден, но всичко, което притежавам, би било малко в сравнение с това, което той ми запази. Следователно, аз ще му остана длъжник. Мога да му дам само нещо за спомен, за да се защитиш срещу враговете си, както защити и дъщеря ми срещу пантерата. Ще приеме ли той тези оръжия? Аз го моля да ги вземе. Той извади два нови, много добре изработени револвера, чието дръжки бяха украсени с седев и му ги подаде. Младият индианец не се поколеба нито за миг как да постъпи. Той направи крачка назад, изпъна се като войник и каза: белият човек ми предлага оръжия. Това голяма чест за мен, защото само мъже получават оръжие. Аз ще ги вземе и употреби само тогава, когато защитава добри хора и ще стреля по лоши. Хао! Той взе револверите и ги пъхна в пояса си под одялото. Сега баща му не можа да се сдържи повече. По лицето му личеше как се бори с вълнението си и каза: и аз благодари на бял човек, че не дал пари като на слуги или на хора без чест. Така, това голяма награда, която ние не забравим. Ние винаги приятели на бялия човек и негова дъщеря. Нека пази добре тотем на малка мечка. Той също е и мой. Нека Великият дух винаги изпраща на него слънце и радост. След като поднасянето на благодарности приключи, те си подадоха още веднъж ръцете и се разделиха. Двамата индианци отново седнаха на съндъка. Енок шакчи канбак ен. Добри хора, каза бащата. Енок шакнабак ен. Много добри хора, съгласи се синът. Това бяха и единствените изблици на сърдечни чувства, които им разреши тяхната индианска мълчаливост. Инженерът нямаше никаква заслуга, че изказа благодарността си по най-добрия възможен начин според индианските представи и схващания. Той бе твърде слабо запознат с обичаите и нравите на червенокожите, за да може да знае как да се държи в подобен случай. Беше помолил Олд Файрхенд за съвет и се бе придържал към неговите указания. Сега той се върна при него, където вече бяха дошли и Том и Дрол, и му разказа как бяха посрещнати подаръците. Когато спомена за тотема, от тона му стана ясно, че не може твърде добре да си представи неговото значение. Ето защо Олд Файрхенд го попита: вие знаете какво нещо е тотемът, нали? Да. Представлява знакът на някой индианец, както при нас клеймото или печатът, и може да се поставя върху различни предмети или да се изработва от разни материали. Това определение е вярно, но не е изчерпателно. Не всеки индианец има правото на тотем, а само вождовете.
А фактът, че този юноша вече притежава тотем, показва, че е извършил такива подвизи, които дори и червенокожите считат за необикновени. Освен това, тотемите се различават и по своето предназначение. Един вид от тях служи наистина за легитимиране или потвърждаване на нещо, каквато служба изпълняват при нас, да речем, печатът или подписът. Но онзи вид тотеми, които за нас, бледоликите, има най-важно значение, служи за препоръка на притежателя. Препоръката може да се различава и по степента на своята сърдечност. Дайте ми тотема да го видя. Момичето му го подаде и той го разгледа внимателно. Нима можете да разчитате тези знаци, сър? Попита Патърсън. Да, кимна от Файрхенд. Толкова често съм бил при различните индиански племена, че мога да говоря не само техните диалекти, но разбирам и писмените им знаци. Този тотем е извънредно голяма ценност и такъв тотем се подарява много рядко. Написан е на езика на тонкавите и гласи Шаке и Алатан, Шаке и Шакин, Хеншон, Елатан, Хеншон, Шакин, Катенапанон. А това преведено означава: неговата сянка е и моя сянка. Неговата кръв е и моя кръв. Той е по-големият ми брат. А отдолу е поставен знака на малката мечка. Думите «по-големият ми брат» изразяват още по-голямо уважение, отколкото само брат ми. Тотемът представлява всъщност най-сърдечна препоръка. Ако някой причини на собственика му някакво зло, той трябва да очаква най-сурово отмъщение от страна на двете мечки и на техните приятели. Увийте добре тотема, сър, за да не избелее червената боя на знаците. Кой знае каква голяма помощ може да ви окаже, тъй като ние ще минем през местности, където живеят съюзниците на тонкавите. От това малко парче кожа може да зависи животът на много хора. След обеда парахода мина покрай Озърк, Форт Смит, Иван Бюрън и достигна мястото, където Арканзас прави голям завой в северна посока. Капитанът съобщи, че към 2 часа след полунощ параходът ще пристигне Форт Гибсън. Повечето от пътниците си легнаха да спят рано, за да се събудят при пристигането във форта, защото можеше да се предполага, че там никой нямаше да спи до сутринта. Палубата се опразни от пътниците, които имаха каюти, а в салона останаха съвсем малко хора, занимаващи се с шах и други игри. В съседния салон, предназначен за пушачи, имаше само 3 души. Олд Файрхенд, Том и Дрол, които си разказваха преживелиците. Двамата се отнасяха към Олд Файрхенд с такова уважение, което граничеше със страхопочитание, но въпреки това Олд Файрхенд все още не беше научил нищо за намеренията на Леля Дрол, нито пък за неговия живот. Сега той го попита откъде е получил странното си име Леля и запитаният отвърна. Известен ви обичаят на уестманите да се дават бойни имена и прякори, нали? А аз наистина приличам на жена в моя спален чувал, за което допринася и пискливия ми глас. По-рано имах басов глас, но при една страшна простуда гласът ми загуби ниските си тонове. А и понеже имам навика да се отнасям към всеки добряк като грижовна майка или Леля, кръстиха ме Леля Дрол. А Дрол? Фамилното ли име ви е? Казват, че Дрол значи весел, смешен, забавен. Да, но аз често съм си весел, а може би и малко забавен. Затова името ми подхожда добре. Името ми звучи като немско. Да не би да сте от немски происход, както аз и Том. Да. А в щатите ли сте роден? Тогава Дрол направи най-веселата и хитра физиономия, на която беше способен, и отвърна на немски. Не, на времето и през ум не ми е минавало. Избрал съм си немска семейна двойка. Как? Значи сте роден в Германия? В такъв случай сме сънародници. Ето ти изненада, извика от Файрхенд. Не сте ли се сетили досега? Искам да кажа, че ми личи от пръв поглед.
Можете ли да откраднете къде съм проходил и къде съм скъсал първия си чифт обувки? Разбира се, вашият говор го издава. Издава ли го? Това ме радва извънредно много, понеже винаги съм се гордял с нашия хубав диалект, което, за съжаление, по-късно ми провали цялата кариера, щом трябва. И тъй, кажете ми, къде съм се родил? В красивото херцогство Алтенбург, където правят най-хубавата извара. Правилно, в Алтенбург веднага познахте. А той за изварата е чиста истина. Тя няма равна на себе си в цяла Германия. Знаете ли, исках да ви изненадам и затова не ви казах веднага, че съм ваш съотечественик. Но сега, когато така хубаво сме си седнали заедно, ми се изплъзна от езика и ето, че можем да си поговорим за хубавата ни родина, която не съм забравил, въпреки че живея тук вече дълги години. По всичко личеше, че тримата щяха да завършат оживен разговор, но за съжаление това не стана, защото неколцина от господата в салона се бяха наситили на разните игри и влязаха в помещението, за да попушат. Завърза се общ разговор и те се видяха принудени да изоставят подхванатата тема. Когато по-късно се разделяха, за да отидат да спят, Дрол каза на Олд Файрхенд: «Жалко, че не можахме да си поговорим, но и утре е ден и ще продължим разговора си. Лека нощ, господин сънароднико, лек сън и спете по-бързо, защото след полунощ ще трябва да ставаме пак». Всички отидоха по кабините си, а в салона угасиха светлините. На палубата останаха да светят само два фенера. Един на носа и друг при кърмата на парахода. Първият фенер осветяваше реката на такова голямо разстояние, че дежурният моряк можеше навреме да забележи всяко препятствие във водата и да вдигне тревога. Изглежда, че дежурният, кормчията и боцманът, който се разхождаше по палубата насам-натам, заедно с обслужващите машините персонал, бяха единствените будни хора. Но трамповете се преструваха, че спят. Кърнал беше наредил хитро хората си около люка, водещ към трюма, така че никой не можеше да стигне до него, без те да не го забележат. «Ама че дяволска работа!» – прошепна той на човека до него. «Как не се сетих, че през нощта на носа на кораба остава човек, който оглежда пътя на парахода? Той ще ни пречи!» «Няма да ни пречи толкова много. В тази тъмнина не може да вижда чак до люка. Тъмно е като в рок. Няма нито една звезда по небето. А освен това, той е втренчил поглед в осветение от фенера кръг и ако се обърне, няма да забележи абсолютно нищо. Кога започваме?» «Веднага. Нямаме време за губене, защото трябва да свършим преди да сме стигнали Форт Гибсън. Сфредълът е вече в мен и слизам долу. Ако се наложи да ме предупредиш, кашляй силно. Ще те чуя». Той се надигна и пропълзя до люка под закрилата на голямата тъмнина. Напипа с крак тясната стълба и бързо слезе по десетината стъпала. Сега опипа с ръце пода, на който беше застанал, и откри люка, водещ още по-надолу. Заслиза по втората стълба, тя се оказа по-дълга от първата. Щом се озова долу, запали клечка кибрит и се огледа. Помещението, в което се намираше, беше високо повече от 2 метра и водеше почти до средата на парахода. Пред него се простираше в цялата си ширина долната част на корабното тяло, незащитена от никаква преграда. Наоколо се търкаляше само малко багаж. Кърнал се приближи към бакборда и заби свредала в стената на парахода. Разбира се, под водната линия. Под силния натиск на дърво на ръката му, инструментът бързо започна да пробива дървото. Изведнъж той се натъкна на твърдо препятствие – ламарината, с която беше обкована онази част от парахода, която оставаше под водата. Тя трябваше да бъде пробита с удари. Но за по-бързото напълване на помещението с вода бяха необходими поне две дупки. Ето защо Кърнал проби също до ламарината втора дупка, колкото се можеше по-назад.
после взе един от здравите камъни, служещи за баласт, и заудря по свредала, докато връхът му проби металната обвивка. Водата нахлу веднага и му измокри ръцете. Но когато измъкна свредала с известно усилие, той бе облян от силна, дебела водна струя, така че трябваше незабавно да се отдръпне. Шумът от параходните машини беше заглушил ударите с камъка. Сега Кърнал проби ламарината зад първата дупка, намираща се по-близо до стълбата, и започна да се изкачва. Той все още държеше свредала в ръка и щом се добра до горната стълба, го захвърли настрани. Защо ли му трябваше да го мъкне горе? Щом стигна при своите хора, те го попитаха тихо дали е успял. Отвърна им утвърдително и заяви, че веднага отива към кабина номер 1. Салонът и съседната в него пушалня се намираха при задната палуба, а от двете им страни се редяха кабините. Всяка от тях имаше самостоятелна врата, която водеше към салона. Външните стени, изработени от лек дървен материал, бяха снабдени с доста големи прозорци, чието отвори бяха закрити с тюл. Между външните стени на кабините и борда на парахода имаше само един тесен коридор. Кърнал трябваше да се опъти към десния коридор, т.е. кабина номер 1 беше първата и бе разположена в ъгъла. Той легна на пода и започна да пълзи предпазливо напред, като се движеше плътно до релинга, за да не бъде забелязан от боцмана, който ходеше насам натам. Достигна целта си успешно. През тюла на първия прозорец се виждаше слаба светлина. Осветлението в кабината не беше угасено. Дали Патърсън не спеше? Може би четеше. Но Кърнал забеляза, че и от другите прозорци се процеждаше слаба светлина. Това го успокои. Може би тъкмо това осветление щеше да улесни изпълнението на задачата му. Извади ножа си и разряза безшумно тюла отгоре додолу. Някаква завеса му пречеше все още да надникне в кабината. Той я побутна леко встрани и гледката, която видя, едва не го накара да извика високо от радост. На лявата стена до леглото беше поставена светеща нощна лампичка, закрита отдолу, за да не смущава спящия. Под нея, с лице обърнато към стената, спеше инженера. На един стол бяха сгънати дрехите му, до дясната стена на сгъваемата масичка бяха оставени часовникът, кесията и ножът на спящия, които можеха да се достигнат отвън с ръка съвсем лесно. Кърнал посегна и взе ножа, а кесията и часовника остави на мястото им. Измъкна острието от ножницата и огледа дръжката. Тя се отвинтваше лесно. Това му беше достатъчно. По дяволите, леко мина, прошепна си крадецът. Иначе трябваше да влизам вътре, а можеше да се наложи и да го удуша. Никой не забеляза случилото се. Прозорецът гледаше към водата. Кърнал затъкна ножа в пояса си и се прилепи към пода, за да пропълзи до своите хора. Успя да мине покрай боцмана. Няколко метра по-нататък вляво той забеляза две слабо фосфоресциращи точки, които веднага след това изчезнаха. За Кърнал нямаше съмнение, че бяха човешки очи. Със светкавичен и мощен тласък той се изхвърли напред, като се мъчеше да не издаде никакъв шум, а после бързо се изтърколи в страни. Ето, че не се беше излъгал. Откъм мястото, откъдето бе забелязал очите, се разнесе шум отпаднало на земята тяло. Боцманът го дочу и се приближи. «Кой е там?» попита той. «Аз, Нинтропан Хауей», дойде отговора. «А, индианеца, защо не спиш?» Тук се промъкнал човек, нещо лошо сторил, аз не го видял, но той бързо избягал. «Накъде?» «Напред»,
Където Кърнал лежи, може би бил той сам. За какво ли пък му е притрябвало на него или на когото и да било да пълзи тук? Хайде спи и не смущавай другите. Ще спя. Но не аз виновен, ако стане лоша работа. Боцманът се услуша към предната част на парахода и тъй като там не се долавяше нищо, той се успокои. Беше убеден, че червенокожият се е заблудил. Измина доста дълго време. Някой го извика от към носа на парахода. «Сър», каза морякът, който бдеше на носа на кораба. «Не знам на какво се дължи, но водата се покачва бързо. Корабът потъва». «Глупости», изсмя се боцмана. «Елате и вижте». Боцманът се наведе, но не каза нищо, а се затича към каютата на капитана. След две минути двамата се появиха заедно на палубата. Носеха със себе си фенер и осветиха реката зад борда. Беше донесен и още един фенер. Боцманът слезе през задния люк, а капитанът през предния, за да разгледат трюма. Междувременно трамповете се бяха отстранили от люка. Не след дълго капитанът се появи и забърза към курпчията. «Не иска да вдига тревога», пошепна Кърнал на хората си. «Но внимавайте как параходът ще се приближи до брега». Той имаше право. Всички моряци и работници бяха събудени тайно и параходът промени посоката си. Разбира се, всичко това не можа да стане без известен шум. Хората, които спяха на палубата, се събудиха, а се появиха и няколко пътници от каютите. «Мешърс, няма нищо». «Няма никаква опасност», извика им капитанът. «Долу се е събрала малко вода и трябва да я изпомпаме. Ще хвърлим котва до брега и ако някой се страхува, може да слезе на сушата». Целта му беше да успокои хората, но постигна точно обратното. Всички завикаха и закрещяха за спасителни пояси, кабините се изпразниха. Всичко живо се разтича безредно насам натам. Тогава светлината от предния фенер освети високия бряг. Параходът се изви така, че застана успоредно на брега и хвърли котва. Към сушата спуснаха двата моста, които се оказаха достатъчно дълги и по-страхливите пътници се втурнаха към брега. Разбира се, между първите бяха трамповете, които бързо изчезнаха в тъмнината на нощта. На парахода остана екипажът, Олд Файрхенд, Том, Дрол и голямата мечка. Олд Файрхенд слезе в трюма, за да види докъде е стигнала водата. Скоро се появи с фенер в дясната ръка, а в лявата с Фредала и попита капитана, който наблюдаваше пренасянето на помпите. «Сър, къде стои обикновенно този с Фредал?» «Ми в този съндък за инструменти», отвърна един моряк. «След обед беше все още там». «А сега беше хвърлен до стълбата. Връхът му е изкривен. Обзалагам се, че с него е била пробита металната обковка на парахода». Впечатлението, което направиха тези думи, бе подсилено от едно друго откритие. Инженерът се беше погрижил преди всичко да отведе на брега дъщеря си, а после се върна на парахода, за да се дооблече. Сега той скочи от кабината си и извика така, че го чуха всички. «Обран съм! 9000 долара! Разрязали са тюла на прозореца и са ги взели от масата». В този момент голямата мечка извика още по-силно. «Аз знае! Кърнал откраднал и пробил кораб. Аз видял го, но боцман не повярвал. Попитат черен огняр. Те пият с Кърнал. Той отива в салон и чисти прозорци. Той идва и пие пак. Той трябва каже всичко». Всички присъстващи веднага се събраха около индианеца инженера, за да ги разпитат по-подробно. Но ето, че откъм сушата, малко по-надолу, отхвърлилия котва параход се разнесе вик. «Това са малката мечка», извика индианецът. «Аз го изпратил след Кърнал, който бързо избягал на брега, той каже къде Кърнал». Ето, че малката мечка се зададе тичешком по моста и сочейки към реката, осветена надалеч от междувременно запалените многобройни светлини на парахода, извика: «Там гребът!
Кърнъл прерязал въжетата на голямата лодка и прехвърля на друг бряг. Всички видяха бягащата лодка. Трамповете ликуваха и крещяха подигравателни думи към парахода. Моряците и голяма част от пътниците им отговориха гневно. Във всеобщата възбуда никой не обърна внимание на двамата индианци, които изчезнаха внезапно. Най-сетне мощният глас на Олд Файрхенд успя да въдвори тишина. В същия миг откъм реката се разнесе друг глас. Голямата мечка взел назаем малка лодка. Преследва Кърнал да си отмъсти. Отвъд завърже малка лодка, капитан може намери. Вождът на Тонкава няма остави и избяга Кърнал. Голямата мечка и малката мечка трябва имат негова кръв. Хау! Двамата бяха взели малката лодка при носа на парахода и сега гребяха след бегълците. Капитанът ругаеше и кълнеше страшно. Докато моряците изпомваха водата от трюма, разпитаха чернокожия огняр. Олд Файрхенд го постави с въпросите си толкова натясно, че той си призна всичко и предаде дума по дума разговора си с Кърнал. Така нещата се изясниха. Кърнал беше откраднал парите и пробил парахода, за да може да избяга с хората си на брега преди да бъде открита кражбата. Но предателството на негъра не остана ненаказано. Капитанът заповяда да го вържат, за да си получи на следващото утро определение от него брой тояги. Нямаше основание да бъде даден под съд. Скоро се оказа, че помпите бързо ще се справят с водата и параходът не се намира в опасност. След кратко време той щеше да бъде в състояние да продължи пътуването си. Пътниците се завърнаха от неприветливия бряг на палубата и всеки се настани колкото се може по-удобно. Никой не се оплакваше от загубата на време, дори мнозина бяха доволни от интересното преживяване, което им разнообрази скучното пътуване. Разбира се, инженерът бе най-малко възхитен от интересното преживяване. Беше загубил значителна сума пари, която трябваше да възстанови. Олд Файрхенд го успокои с думите. Все още има надежда да си възвърнете парите. Продължете спокойно пътуването с дъщеря си. Ще се срещнем пак при вашия зет. Какво? Искате да ме напуснете? Да, ще преследвам Кърнал. Но това е опасно. Олд Файрхенд не от хората, които ще се оплашат от някакви си скитници. И все пак ви моля да се откажете. По-добре да загубя тези пари завинаги. Сър, тук не става дума само за вашите 9000 долара, за много повече. Трамповете са разбрали чрез негъра, че Том също носи доста пари у себе си и че другарите му го чакат при Блек Бейър. Сигурно не се лъжа в предположението си, че те ще се отправят натам, за да извършат ново престъпление, при което могат да бъдат убити и хора. Двамата тонкави са подирите им като добри ловджийски хрътки и щом се съмне, ние също поемаме последите. Тръгваме аз, Том, Дрол и неговото момче Фред, нали господа? Да, отвърна Том простичко и сериозно. Тъй вярно, обади се и Дрол. Трябва да пипнем Кърнал и в името на други хора. А хванем ли го? Нека Господ да му е на помощ, щом трябва.